ed è netto da casa da loro, cosa illusione preziosa così. E tu hai da pokazati kak se pesio zlomite na more. Покажете какво се научил през годината! Да дойдете на тоя град, на тоя площад. Здравнете е по-хубаво да се чуе чак от друга. Чорба живе, ай си за опилката лани бе, лани ни почти видете що стана. Дадушка само вашата нива ти, всичко очука, не махте зърно, крави се подуе пукная, после като мак цяла година ядохте, оти не махте млеко, масло. Та година ще ни пуштите ли? Да ви се напуни кошарата с много телчина и ягнища, па и много пращина да имате, да има место сланина до години на нас да дадете. Е, сега ще ви направим лугова сватба. Oh,
Йордан ти е по-малко да думаш, да сияеш, да не се чуеш от там село. Айде, амин, Господи, помоли Господи, да бъдете ръка на Бога. Thank you.
posena. Radomirka na okolo vodi oro u kolo, oro vodi zasmejana. More rada Radomirka, gazi trava zelena, lizniva je posena. Radomirka na okolo vodi oro u kolo, oro vodi zasmejana. Se napeli, a pa do njih sofijanki si te zapeli kapeli, a pa do njih sofijanki si te zapeli kapeli. More rada Radomirka, gazi trava zelena, nizliva je kosena. Radomirka na okolo vodi oro u kolo, oro vodi zasmejana. More rada Radomirka, gazi trava zelena, nizliva je kosena. Radomirka na okolo vodi oro u kolo, oro vodi zasmejana. Ja se da ne sam dosaden kakto na trenirovkite. Искам да дигна на здравица за всички нас, за всички 84 човека, които участвахме днеска за първи път в Перник на Международния фестивал. За първи път друганската група стъпи на Международния фестивал. Искам да благодаря на всички, от най-малкия до най-големия. Искам специално да благодаря на жените, че се... Най-вече. Най-вече на тях. Браво! Че ни се отведиса на акъло и тръгнаха с нас и така за напред. Надявам се тая група, която създадахме, да продължава все така по такива фестивали. Тук също трябва да благодарим и на ръководител на читалището за това, че ни търпи да и правиме буклуци, да и какво ли не да и правиме в читалището. Стефке, благодаря, извиняваме от всички. Става въпрос за буклуци. Позволете ми, дигам на здравица за всички вас и да не забравиме и кмета, който също го усещам, че и той ще сложи дзвонци за следващия. Обаче и съдейства по община за рейсове и така нататък. А също искам, ако може нещо той да сподели, дам думата и на нашия кмет да каже, той беше отстрани някакви... Здраве! Пресни, докато нашата среща има делови характер, искам да споделя няколко неща. Първото нещо, което е,
искам да изразя мојата благодарност, а и на всички съселяни и бивши друганци, които днес бяха в Перник и ви наблюдаваха. Вие не можахте да ги видите, но аз много от тях видях. Хора, които от преди 40 години са напуснали другани, въобще не са се връщали, но днес се гордееха, когато видяха такава огромна група, така организирана група, така оформена група и външно, и вътрешно, емоционално заредена. Всички се гордееха с това, че село Друган има такава спойка, такава огромна група да ни представи на територията на Перник, а далече и извън Перник. Затова на всички присъстващи в този момент изказвам благодарността на всички друганци без изключение. Освен това искам да изразя благодарността за всички тук присъстващи, от най-малкото до най-възрастните, които Иван успя да обедини около себе си, със своя организационен опит, със своето умение, със своите знания, със своите и технически способности, инженеро-технически способности, подчертавам, за да може всички ние и вие месеци наред да работите организирано и да се представите както до сега, навсякъде, така и на днешния ден. Да не ви оттекчавам повече, казвам на здраве на всички, на всички и за бъдещите успехи на тази сериозна кукерска друганска група. Изразявам също удовлетворението на всички, включително и моето, за това, че тя е подкрепена от наши и ваши приятели извън нашето село. Хората от Гълъбник, хора от Радомир, вие по-добре ги знаете. Затова тази вечер нека те се чувстват сред нас като истински наши съседяни и приятели. Приятна вечер! Браво! Браво!